Здравейте отново, Габи, Деси. Днес ще поговорим малко за темата, свързана с парите, с успеха и с изобилието, финансовото изобилие, също така и за привличане на клиенти. Днес реших да ни правим рулоните, защото вече имаме 2-3 поръчки направени рулони, нали, които са точно за изобилие и за успех и за привличане на нови клиенти. Но ще поговорим малко за камъните и най-вече за етеричните масла, как те влияят върху нас и върху всичко това, което искаме да привлечем или да освободим от нашия живот. Рулона, който днес да направихме като поръчка, имахме поръчка за 3 рулона. Това са рулоните ни за бизнес успех, за пари. Се състоят от един много красив камък и това е един от най-мощните камъни, пирит се казва. Значи това е наистина камъка, който привлича финансовото изобилие. Много е красив. Много е красив. Той е металиков на цвят, много красив блясък. Ето това, примерно, моята гривна, която е по същия начин, пирит с този камък. Това е камъка, пак казвам, нали, изцяло, който е за финансовото привличане. И това е камъка, който сме използвали и в нашия рулон за изобилие. Да. Точно така. Значи няколко камъчета от пирит и това е съчетанието, което сме направили в момента. Това е пирит и зелен авантюрин. Зеления авантюрин е за привличане не само на пари, но изобщо на всички позитивни, като щастие, всички позитивни процеси в нашия живот. И затова съм се спряла, нали, специално за камъните, аз на тези 2 камъка. Защото когато искаме да привлечем в нашия живот, нали, не само изобилие, не само пари, но и красиви моменти, позитивни емоции, абсолютно всичко това, камъните спомагат, заедно с маслата, те спомагат за осъществяването на нашите мечти. За бизнес успех, също така пирита е много важен камък за бизнес успех, понеже чрез пирита бизнес успеха идва от привличането на клиенти. И съчетанието на авантюрин и на пирит камъка с маслата, ние привличаме повече клиенти. По този начин, нали, нашия бизнес се разраства. Нови бизнес партньори, точно така, добри оферти. И съответно, нали, оттам вече идват повечето бизнес сделки и финансови успех. Защото когато кажем, нали, понякога, да, искам повече пари, но парите те трябва да дойдат от някъде. И реално, нали, е точно това, осъществяване на повече бизнес проекти, повече бизнес партньори, повече клиенти. Да, защото многото въпроси, на които са ни задавани, как така от един ролон ние ще станем по-състоятелни, т.е. ще увеличим своите доходи. Това е някакъв фейк ли или някаква магия сътворена? Не. Това е един холистичен метод, в който ние повдигаме своята вибрационна честота. Може би някой път ще направим едно видео специално за вибрациите, видовете вибрации, как се повишават, но темата на днешното ни видео е точно изобилие и то се случва по начин, по който нашият мозък няма услужливо да ни помогне. Понякога се случва като вдъхновение, като някакъв тип отключване на творчество, нещо, което дълбоко нашият мозък не знае, но нашето сърце копнее. Имаме способности и ние чрез именно тази по-висока вибрационна честота ги привличаме. Колкото по-високо сме в тази честота, толкова повече събитията са с повече голям плюс. Щастие, благодарност, любов, всичко свързано с онова съкровенно изживяване, което щастието на точката при всеки е много различна. Така че не е магия, нито пък някакъв тип фейк. Да. Изключително добра холистична помощ за човек,
да може да се освободи от тежки мисли, от едни и същи повтарящи се модели, които не водят до прогрес, не водят до резултат, а именно чрез някакъв тип холистична подбуда да можем да изявим в себе си най-доброто. Тук искам да кажа, това и се говорихме с Габи, преди да направим видеото, защото темата ни беше съвсем друга, но я сменихме в последния момент. Искам да кажа на всички, които купуват нашите ролони, че това не е магическа пръчка, в никакъв случай. И когато, например, правим ролон за пари, за изобилие, моля да не направим силна фиксация. Тоест, аз нямам пари и казвам нямам пари, искам пари. Това са едни много вредни утвърждения, които водят до постоянно отблъскване от количеството на парите в нашия живот. Не се фиксираме. Ползваме ролона, живеем си нормално, продължаваме да вършим своите дали курс за усъвършенстване, дали някакъв тип разговор с някой наш познат, който по някакъв начин би ни вдъхновил, но не се фиксираме върху темата. Това ще го направим за любовта, там имам специално да кажа нещо. Да, и то е точно това, защото понякога много често хората ме питат, добре бе, Габи, как действа този рулон, нали? Как така, като почвам да си го слагаме, примерно, пием кафе. Ето не се фиксираме. Ние не се фиксираме. Важното е ние да го използваме всеки Божи ден, а не когато го закупиме, да го сложиме, да го ползваме веднъж, да го сложиме в шкафа и да казваме нещата не се случват. Не. Рулона трябва да бъде като ставането, измиването на зъби. Ставам, измивам си зъбите, лягам, измивам си зъбите на обяд, хапвам, измивам си зъбите. По същия начин е с рулона. Трябва да не стане просто като навик да го използваме. Защото нещата се случват. Те просто се случват. Обяснение е първо вярата, нали, на човек, трябва да вярва малко или много в това, нали, всичко това, което правим, защото без вяра смисъл няма никакъв. И второто, което е, нали, просто съчетанието на камъните с етеричните масла. Това е от хиляди години, така или иначе е било терапия на хората преди много години, било за излекуване, било за постигане на неща. Да, Габи, тук ми напомняш да кажа, като каза много хиляди години, че етеричните масла са били уникално скъпи, безобразно скъпи. Ползвали се ги определен кръг от хора, именно имащите. Не случайно имащите са ползвали етерични масла за благоденствие. Това са не само царски особи, това са аристокрация, това са хора, които са стигали по някакъв начин до това знание, но по някакъв начин са имали възможности да се го позволят. Днес етеричните масла са на едни добри и разумни цени и можем съвсем нормално в нашето ежедневие да си го позволим. Да. И нали, това е, пак казвам, много е важно, нали, използването просто да бъде систематично. Да си знаем, ставаме, си използвам рулона. И нещата наистина се случват. Не само защото ние здесь самите го ползваме, нали, си го ползваме нашите рулони, но и от много други клиенти, които имат вече рулоните от месеци, даже купуват на техни семейства, на приятели, на познати, защото и това наистина е един чудесен подарък, когато примерно имате някой познат и знаете, той е в депресия или примерно има някакъв проблем или търсене на работа, защото ние имаме и такива рулони, нали, когато примерно трябва да търсите работа, нали? В колапси, безизходица. Закупувате рулона като подарък и го подарявате, нали? Това вече е нещо, за мен това е един подарък със смисъл. Нали? Една истинска помощ. Точно, да. Хем помагате, хем прекрасен подарък. Рулоните не са парфюми, защото следващия въпрос винаги, който идва, мирише ли, не мирише ли, сега ще миришат ли на другите хора? Не, те не се усещат. Усещат се примерно първите няколко, айде да кажа една минута. Оттам насетне рулоните те вече не се усещат, защото те са как да кажа, впили в кожата. Нали? Те добре са погълнати. Точно, да. Но това не е парфюм. Нали, да ни казваме, защото много често, примерно на мен този аромат не ми харесва. Това не е парфюм. Значи това е нещо, с което искаме да се помогнем, което да я направи по-щастливи, по-освободени, по-заможни, нали, абсолютно всичко. Да, същото, което, нали, мога да кажа, ако някой се интересува, ще разкажа естествено за всички видове синергии с маслата, защо точно тези масла, но днес темата ни е малко да отговорим на въпроси. Маслата, които използваме в ролон, естествено на първо място е пачули, черен пипер,
иланг-иланг, канела, естествено свещен босилек, изключително много привлича благоденствие, просперитет. В някои от синергиите слагам и сладък портокал. Ще погледна да не ви подведа. Сложим понякога, особено при мъже, бахар и смърч. Но пишем винаги на тези, които искат. Какви са камъните, какви са маслата. Винаги отговаряме на въпроси. Но другото, което искам да кажа е, че много е важно човек да е осъзнат. Нямам пари или не са ми достатъчни тези пари, не искам да стоя в същата поза, в същата точка, в същото състояние, като например стоим на дивана и по 10 пъти мажем рулона и чакаме парите да паднат. Не. Рулона ще даде движението и какви действия ние да предприемем, защото обикновено точно това ни липсва. Какво да направя? Как да се случи? С кого да говоря? И тези неща идват. И точно това е точката, нали, в която рулона ни помага. Примерно, наистина, лежиме на дивана и си казваме откъде сега ще изкарам пари. И в момента, в който ние почнем да ползваме рулона, започват да идват и вече идеите. Идеите, примерно, да направя този бизнес, да развия това, да направя или да започна да рисувам и чрез продаването на тези картини, което ми е и хоби, нали, мога да изкарам пари. Имаме такива примери, с това и казваме. Имаме такива примери, затова го казваме точно така. Нали? Смисъл такъв рулона ни помага в такъв аспект, а не да се мажем и примерно 1000-2000 евро така да ни дойдат в контото. Никога. Ще бъде прекрасно. Да. Нали? Възможно е, ако примерно работим нормална работа и от някъде ни изплащат допълнително пари, чудесно е. Но ето това е, нали, помощта на тези рулони. Просто чрез тяхното ползване, чрез вярата ни започват да се сбъдват и всички неща. Както и рулоните срещу стрес, нали, по същия начин. При използването, ежедневното използване, ние редуцираме нашия стрес. В смисъл ставаме, нали, вече не сме толкова изнервени в по-напрегнати ситуации. Нали, имаме ясна мисъл. Нали, не е това първичното взимане на решение. Почти винаги грешно. Точно така. Общо взето, нали, това са рулоните и днескашната тема, нали, пак са тези два рулона за бизнес, за успех и нали, това е изцяло в насока бизнес и привличането на пари на клиенти. Да, аз какво да кажа, откакто си го ползвам и не мога да кажа, че нямаме клиенти, нови клиенти. Не само клиенти, ние имаме нови много пазари. И пазари, точно така, да. Пазари, по които участваме. Ето, предната седмица бях в Мондор, къде се, за съжаление, не можа да присъства, но понякога и така се случва. В края на месец 27-28 Дикирш, после 5-6 сме на един къмпинг, но ще дадем информация, ще пишем подробно. Точно така, всичко това ще бъде изписано в Facebook. Така че на нас не се случват много маркети, които в началото на годината нямахме нито един. Абсолютно. Това е пак вид привличане. Значи и това са хора, които те се свързват с нас. Те ни канят по тези изложения. Да. Защото сега реално погледнато, нали, аз вече от пета година правя бизнес и в началото беше, нали, тогава не съм ползвала рулони, защото тогава все още не бяхме стигнали до идеята да правим това красиво нещо. И беше така, аз ходех при хората, аз съм молех да участвам на изложения. Това е много хубав пример, който казваш. Да. В момента е така, в момента ни просто се стоиме и ни се изпращат съобщенията. Нали, че ще има някъде изложения, дали искаме да участваме, това са хора, които ние не познаваме. Нали? Да, това е един от методите за привличане на пари. Тоест, много добри възможности в точния момент, когато по принцип, ако нямаме тази висока вибрационна честота, те няма да се случат. Ние ще се разминем с тях или просто няма да се материализират в пространството, но понеже е много продаван този и много е красив този рулон, само искам да кажа, че парите са инструмент за сбъдване на много неща. Когато ги имаме, ние сме свободни да се развиваме, да записваме нови и нови хобита, да спортуваме, да изпробваме неща, в които ние нямаме способността да заплатим. Така че парите ни дават наистина едно щастие, в което не е мръсна дума. Парата не е мръсна дума. Само да е движение, да я движим и да се наслаждаваме на нещата, които тя ни носи. Кулинарен курс, фотографски курс, за който ние нямаме пари да заплатим, а сърцето ни дълбоко копнее. Ще се случи. Другото, както с Габи сме си говорили винаги, е, че
Има начини човек да сбъдва мечтите си. Има начини да си постави една цел и тя да се материализира, именно защото ти дълбоко си е копнял, но тихият ти успокоен мозък много бързо и лесно ще намери решение. Това е холистичният ни метод, плоскопоценните камъни, силата на тяхната вибрация с силата на етеричните масла. Много прост метод и за съжаление, как да кажа, много пренебрегвам. Така, даже съм забелязала, че понякога хората само от любопитство си купуват рулоните и точно същите хора след 3 седмици казват, на мен не ми действа. И аз като питам колко пъти го използваш, как го използваш, от време на време, на български, как се казва, чат-пат като съседа. Да. Чат-пат като съседа няма как да станат нещата. Затова апелираме, когато желаете да се закупите този рулон. Първо, да има желание, а не само от любопитство, пък даже и да е само от любопитство, но с позитивна настройка към всичко това, което правиме с Деси, и нещата започват да се случат. 2-3 пъти на ден, 4 пъти, който както го почувства и само този, който имаме специално за сън, той се ползва правилно само след обяд. Да, както и при болките. Затова при всеки рулон е различно, но повечето, които имаме специално за първи, това през деня, защото първите обичат движението. Той се използва като цяло през деня рулона. И това е. И един рулон, понеже и често ни задават въпросите колко време отива един рулон, според зависи от използването, на аз горе-долу по 2 месеца, плюс-минус 2 месеца го ползвам. Да, може би, това също може би да кажа, че това е един алтернативно холистичен метод и той изисква време. Отново ще кажа, това не е един блистер с 12 или 7 таблетки, в които за една седмица ние го поглъщаме и очакваме да излекуваме тялото си. Това е метод, който ще сработи и ще освободи някои неща в нас, за да се появят други. Работи се с много по-бавни стъпки от това, в което ние сме стояли дълго време блокирани. Какво искам да кажа? 10 години нищо не сме правили и сме изпитвали гняв и недоволство от живота и искаме с 10 намазвания ние тия 10 години да ги заличим и изнъж да станем супер богати. Няма да се случи. Казвам просто чисто и сърдечно. Бавно и с много вяра и наистина дисциплина. Защото пък холистичните методи създават ни други в нас способности, ролона създава дисциплина. Да си дисциплиниран да го ползваш. И повярвайте ми, наистина, от 3 до 6 месеца той ще даде резултат. Поредви се пак от тялото на човек, от психическата, физическата нагласа, защото при някой по-бързо действат нещата, при някой по-бавно се случват, Това пак играе някаква роля, защото не всички сме еднакви, не всички имаме еднаква енергия и така. И ако някой има въпроси, добре да ги чуем, да ги видим. Може би след време ще обявим така лайвовете по-рано, за да събереме хора. И това, което последно, да завършим темата е сбъдвайте. Ето, звънят ни клиенти. Да, после ще отговоря. Сбъдвайте, ползвайте и се наслаждавайте на най-добрите средства и това са природните средства. Това, което ние всеки ден се събуждаме, с това, което лягаме. Цялата тежка структура на планетата, която е изградена от скали и невероятната, така мога да кажа, флора на планетата. 120 етерични масла, споменати навсякъде като лечебна и възстановителна сила, по най-възможния добър начин за нашите тела и за нашето така лично благоденствие. По същия начин са и камъните, милиони, хиляди камъни има по света, които помагат на нас, на нашето тяло, на хората около нас. Затова и започнахме с Деси, свещи да правим, пак на основа камъни и етерични масла. Само, че това ще бъде една друга тема, в която ще поговорим и за нашите свещи. Да, там ще говорим за босъколеното, защо пламъка, защо свеща присъства във всеки един храм, защо е хубаво да присъства и в нашия дом, този пламък.
Има много символика, има сила също, така че правим един кръг на ролон, свещ. Ще имаме един продукт като соли за вана, който пък да направим вечер като ритуал. Така че работим тази холистична насока. Така е и затова, ако имате въпрос, винаги може да ни пишете било в Instagram, TikTok, Facebook, телефонни номера, информация или примерно ако става въпрос за ваш познат, който примерно знаете и искате да му помогнете, винаги никакъв проблем. Ние сме на среща. При въпроси с удоволствие отговаряме. Нещо друго, Деси? Следващата тема ще бъде темата ни за... Ще направим една много хубава тема. Ние това искахме днес, но сменихме интуитивно. Трябвало да бъде друго. Бяхме подготвили за безсъние. Защо искам да поговоря там, защо се случват тези неща. Но просто някак си не бяхме въобще в тази тема. Габи дойде така леко изнервена, защото в ежедневието ни се случват и някакви други неща. Аз пък същевременно не исках много дълбоко да вляза, защото искам да поразкажа за маслата, как действат те, какви блендове можем да използваме. Така че днес направихме една много хубава тема за пари. Така, лятото идва. Малко или много всеки се интересува от това. Парите не са най-важното, са много. Който не е казал, че не са важни, че просто е излагал. Не най-важно. Да. Те са важни. Да, здравето е на първо място. Здравето си е, там нямаме грам. Той е пиедестал, в който всеки един от нас иска да бъде там. Но от друга страна пък ето имаме хора, които споделят, че за да бъдат здрави им трябват възможности. Така. Най-вероятно в понеделник ще бъде следващия ни лайв. Ще бъде обявено. Да, понеже при нас е почивен ден. Точно така, в Люксембург е почивен ден. Тогава, ако успеем да го направим, ще бъде лайфа за безсънието. Темата за безсъние. Всички онези, които не разбират на български нашите видеа, спокойно може да ги гледат в YouTube с превод на техния си език. Понеже ние не можем с Деси да говорим на няколко езика. Става видеото много тежко. Става много тежко и за нас... трябва да си накъсваме мисълта на няколко езика. Другото, което ние имаме много българи в цял свят. Значи как българката в Испания, когато говорим на немски или люксембургски или френски, тя няма да разбере. Чудим се как да бъдем услужливи, затова решихме YouTube разполага с качване на субтитри на желания от нас език. Това е добър метод, използвайте го. Да, така че ако имате ваши приятели, познати, които не разбират български език, спокойно може да ги насочите към нашия YouTube канал, за да могат те спокойно да си гледат нашите видеа, които слагаме и качваме на подходящия за тях език. Да, лесно и удобно. Ами ние ще продължим да си пиме кафето. Продължаваме да си пиме кафето, да си говорим. Да, живи и здрави, може би понеделник ще се видим, ако не, следващия ни лайв смятам вече да го обявявам онлайн. Хубав ден и всичко най-хубаво на всички. Сбъдвайте!